Аз съм... Да, и чудете се, защо съм Патрик Христо? Погледнете, защото имам нитро, човече. И даже благодаря на специалния човек, който ми го даде, сега ще покажа Geek Gaming. Мога да ви покажа нещо. Чакайте. Къде си, бе? Ето го, вижте. Аз си го взех. Взех си го. Чакайте, ето. И той ми да подари нитро, което много благодаря на този печага. И можете да се абонирате за негов YouTube, ще му оставя описание на останалите ютубъри, които си пишем. Така че да започвам. Сега на първия човек на Google, че пишем е Прокопиев. Така, пишем. Здравей, Здравей, Проко. Много си интересен и забавен ютубър. Пожелавам ти да стигнеш до 100К в YouTube. Имам YouTube канал. Се казваше? Да Шмукса БГ, верно. Шмукса... Не бе. Чакам отговор от теб. Добре. Така. На следващия ютубър, който ще му звъним, с този път ще му звъним Дения Сенов. Така, да си усилим звука. Хайде, звъним му, братче. Хайде. Денка, какво става, брат? Какво става, брат ми? Супер! В момента записвам видео, дето пише или звъня на ютубъри, ако ги имам за приятелство и дигна, разбира се. И ти участваш в видеото. Кажи нещо на ютуб. Здравейте! Аз ви препоръчвам да се абонирате за неговият канал. Той качва хубави клипове. Така, хора, може да се абонирате за него. Ще линкна и неговия канал. Така че. И да, Денка, благодаря ти за участието на видеото, брат. И ще се чуем пак. Чао! Чао! Получи се, имам първия ютубър, който отговори. Следващия ютубър, Бобо Дану, много макев. Ще копирам същото съобщение, само че така пише. Бобо. Така. Тъй. Какво казах? На кое ще пишем? Намерих един човек, който е от там БГ. Чакай. От там. Ето така. Сега. Следващия ютубър, в който искам да пиша, е много на кой бе? Нищо. На Калоянчо. На Калоян ще опишем, само че тук го пишем. Калоян с английски букви. Грешката е моя.